Здравейте, YouTube! Ние ще снимаме клип как изкачваме Еверест с тези джипове. Много са яки, нали? Пъчета, Да. само че един път ще го пропусна, защото на мен не се разкарва. Те пък като минем там, няма друг път. Ние мислехме, че можем да минем там, обаче нищо не стана. Свърши пъти. Всъщност ти мислеше. Ти каза да минем там. Както и да, ние ще минем от тук. Чакайте малко ще се приближи, защото не ми е удобно така да карам. Чакай да ме отпреда буде. Мени отпреди да се виждаш. Ама не бързай много да се виждаш, чуле? Аз не бързам. Има тук пак някакъв раздум. Стая ги те всичките такива гадняри. Това е да бесен 8.2, аз съм да бесен 8.3. Ти пак го забравих, но няма. Искам да правим някакъв клан. Да, между другото, искаме хора. Щяхме да правим Бея мафия клан. Да, ние ще го правим, обаче ни трябват хора. Ако може, ще сложим IP-то в описанието и влизайте и ще участвате в нашия клан. Ще снимаме клипове и такива неща. В смисъл ще участвате с нас. Драго, изчакаем. Ако искате. Да. Ако искате, само ни пишете. Аз ще оставя скайпа си там, нали, ще го оставя в описанието. И ако искате, добавяте ме, аз ви приемам. Да знаете, поговаряме се. Ако искате, пишете в коментарите, ако искате някакви други клипове. Да. Защото може да правим и много рядко клипове, защото имаме работа. И когато за клана, когато се съберат 5 човека, тогава ще го направим. 5 човека трябва да говорим по скайп за един клан. Може и повече. В смисъл 5 човека, за да стане клана да го направим. Иначе после канете колко си искате хора. Драго, тук там не се минава. Тук има път, ела. Да, от тук там е много къс, да, от тук. Ела, тук нещо да видиш. Да, от тук бе. Добре, тук има нещо да видим. Обади. Ето много дървен. Пък има, ако следиш ще го изкачи, ще признавам. Беше. Изчакай, ма къде си? Долу съм. Що слез долу е? Къдо иска да го изкача? Той ли е дет слязах сега по него? Да. Shift. Пъйса. Аха. Пъйса. Как ще го изкачиш, е? Пъйса. Чай се реперам. Ай по-бързо, само губим време, драго. Добре, я ми оправи колата го изкачиш. Кара ти оправям, давай, сега за какво слязахме? Сега слизай да летим догоре. Аре бе, аз те ще го изкача. Чакай, къде биш? Чакай, аз ще взема твоята кола и ще го изкача. Аз си взимам тук горе, да знаеш, драго. И идвай, защото няма да чакам. По-бързо, моля те. Пълни. Ари с шифта, скачай тук горе, ари. Аз съм горе. Аз вземам твоята. Де не стигам блъскато. Така, от тук. От тук газ. С шиф ли го скочите? Не, задържах. Добре, това няма да се сети да спре се търкане. Ай по-бързо. И мини пред мен мога да снимам. И аз му правя път от там да видим по което е минал сте. Нищо. Нали е офроуд. О, вижте дрифт направи. Аре давай, че. Искаш да ги дигнем малко тези джипа, знаеш кога ще го дигна малко ме. Не знам как, защото все още съм много в тази игра. Виж колко нисък стана. Остана ти убития джипа. Идвам при ти. Ти пък защо скочи? Аз нямам колелета. Знам, ела. Вземи да литниш. Чак долу ли ще слием сега? Ти си чак долу. Дай направо да тръгнем.
Да, направо от начало да тръгнем, а? Да. Ама дай по прекия път сега. А? Дай сега по прекия път. Не прекия път, там не е интересно. Съжаляваме за нашите грешки. Просто се легавим заради това. Добре. О, правих съм. Къде си е? Виж как летя като Супермен. Имах едно на метал. Ако някой не иска, ако някой играе в този сервер, може да вземе описанието и да напита как лети, ако се интересува въобще да лети. Еми, то направо сега ще ви кажем. Натискате 2 пъти Shift и сте готови. Драго, дай от начало да тръгнем. Или че? А? Идвам. На някакъв огепах колата и пътувам с него. Утъфа, аз се карам поляната. Аре бе, аре идвай, ще вземаш джинджипи, идвай, аре бе. Вземи спълни. Спауна. Идвам. Аре бе, Драго, ти къде си отишъл, бе, човек? Там, че идвам. Аре, свърляйте с кола. Гърми, бе! Половин час не гърми. Чакай. Вземай този джип. Чакай сега. Сега ще видите колко яко карам. Аре, качай се, бе. Много ми хареса тая кола, не знам. Чакай малко. Как си го дигна? С модна, дай модна е това. Така ще го направим този клип. С някакъв еф ли? Не бе, модна го от буто. Така май ще е по-добре, по-лесно ще минаваме. От буто къде съм модва? От боди там. Чайч малко забие. Чайчи малко ама. Малко ли? На мен покажа как си. Мене направо ми цепи, човек. Не. Какво стана? Този сървър е много тъп. Гледайте го, запис. Не, оправи се. Драго, качвай се. Пак заби мамито! Драго, качвай се, бързо. Бързо като ме забил пак. Трябва да репернеш джиповете. Няма да ги репервам. Ставай. Спукани са па много красиви. Бе, не ставай ги спуканите с такова, нали така? Те са по-як като са моднати, нали? Аз само дед гумата ми отива малко страни, ама нещо ми бъгва. Ама ни пречи. Знаеш какво мини пред мене? Много бе! Пак ли ще падна долу? Не успях. Чакай, Драго, сега да те снимам. Чакай, ма. Сега какво ще направиш? Аре бе, Драго. Не ще я забива бракмата. Да, не ще е. То за тебе всичко бракма. Бракма е. Не дей карай бързо, сега ще фъркнеш долу, няма да чакам пак. Аз трябвам се реперни. Няма го реперваш, ставай. Дай прекия път. Прекия много тъп е. Виж какво направи, пак долу ще слееш. Не е долу. Долу ли си? Горе е при тебе. Сега се качва и се возиш вече, ари. Ари спауни, бе. Сега по прекия път. Мим. И... Чакай, че взема джипа. Тук прек е по-такъв голям е байра, смисъл. Между другото, когато задържите shift, може да се движи тук с 1300 км. Да, си ми спълни кола. Тук сега ще падне колата, като я спалнеш. Няма. После горе ще спална, като качаме. Между другото, накрая ще направим хиперскок. Аз ще го правя този път. Добре, Арти, ще скочиш.
Някои пак ще перат с емки-мемки, пистолети. Между другото, някой път на спавна става много тъпо. Защо? Защото стоиш, докато спавни някой те убива. Нищо не може да правиш, защото се спавни той веднага те убива. Днеска с един хеликоптер, дето стреля, нали, с картечница, застанал точно там, дето са раждани, и като сърдим веднага на убива. Значи колко е тъпо, направо ви казвам, откачам. Ако някой играе в този сървър го прави, да спре. Това е просто една проста работа. Ого, по камъните. Леко. Ама обаче Драго с шифта скочи. Реперни сега колата, реперни мина. Драго сега като скочиш, задръж шифта, няма да го помпиш. То репернахме колата, така че са... Стига, сега капак ми бъде. Айде са дръж шифта и газ. С този високия джип. Той не стига. Сега пусни шифта, пусни го. И ще се приземим във водата. Бум! Скачай. Чай, сега спана една лодка, на която ще се снима. В смисъл, за края на клипа няма да се снимаме. Така... Болтс. Шао. Сега ще я направя много яка. Глед сега. Летни да застанем и така, виж. И така се носи. Виж как е застанал човека ми. Застани до мен. Между другото, айде да застанем под водата, те да се снимаме. Няма да стане, защото не мога да снимам. В смисъл, за края на клипа няма да видят добре. Качай, ела до лодката. Ела отпреди е тук. И двата капитани. Това бяхме ние, да BSN83, да BSN82 и така другия клип. Искате ли да му резна зелката на този? Да, Ще падна. падай,